утро, Генди! Добро утро, здравейте и добре дошли! Искам да ви кажа, че определено ще ми отнеме малко време да свикна с шибаната гледка, след като се изглежда е така от прозореца. Това ще отнеме малко време за свикване! Holy fucking shit! Oh my god! Вау! Смисля, че това е... Много добре шумоизолирано. Виждам баскетболно игрище на покрива на някаква сграда. Просто вау. Не знам. Това е скандално. Това е скандално. Моментът ми не е оправен особено много. Вчера си оправих бюрото, трябва да си оправя кабелите, защото искам да ми бъде хубав кебъл менеджмента. Това ми е спалнята. Там имам килер, който ще напълня с дрехи. Там имам баня и общо за това апартамент. Това са ми хранителните добавки. Това ми е водата. Особено много време вчера да оправям, тъй като в момента е 7 часа сутринта. Вчера заспах в 3. Обаче, за да може да свикнем с Антон с времето, с тази часова зона тук, трябва да се събуждаме малко на сила, за да може часовника ни да се обърне. Така че в момента, в който аз снимам това видео в 7:30 сутринта, при вас 4:30 вечерта. Така че определено има малко разлика. Свикнем и всичко ще бъде наред. Това е скандал. Легенди, абонирайте за канала. Говорим 150K, защото ако не се абонирате за канала и нямате към банката, вие пропускате всеки ден влогове от Тайланд, Банкок, пътуване, всяка седмица самолет вътрешен евентуално за различни острови и като цяло Банкок влоговете ще са много скандални. И тук, защото създах една от най-големите болки, забрал съм си шейкъра вкъщи и това означава, че съм вкъщи в София, защото това ще бъде новото ми вкъщи следващите 2 месеца. Но това означава, че аз в момента не знам как да си направя моят сутрешен коктейл от хранителни добавки заедно с теста на Proof Nutrition, но както виждате, тук съм си наредил абсолютно всичко, което пия. И това е протеин, теста, който е тонизираща напитка, L-цитрулин, D3, K2, магнезий, цинк и джинджер и куркума. Джинджерфил и куркума. Абсолютно всички тези неща са на Proof Nutrition. Както знаете, Proof Nutrition е страхотна българска марка с хранителни добавки, супер качествена и изпитана, тествана и като цяло всички са много доволни от нея. Препоръчвам абсолютно всяко едно нещо от тук. Може да спасите 10% с промокод DIN10 и доставят до 10%. И доставят до един ден в цяла България. Ако тук долу имам креатин, Krill Oil, Alpha Man, мултивитамини, много препоръчвам, кофеин, омега-3, витамин B+, и L-теанин. Това съм си взел аз от София като хранителни добавки. Сега, трябва да намеря начин как да си направя сутрешното пиване и мисля, че ще бъде като пърен идиот в такава бутилчица. Не знам как ще вкарам всичко, но всъщност тейстъпът ще е много лесен. Тейстъпът ще е много лесен, защото е с... С много малка лъжичка. Те се разтаковали в... Тейста пък ще мога да го направя. Това е половина литър вода. Сега ще... няма как да добавям чешмата. В Reddit изрично пише да не пиеме вода от чешмата, защото водата от чешмата в банка е била много кофти. Така че... Една вода е 750 мл. Няма проблем. Тейста... В една такава малка лъжичка има 50 грама кофеин, има таурин, има... Всъщност, какво има? Има таурин, има кофеин, има женшен, екстракт от морски корал, кром, сукралоза, лимонна киселина и аромат от пъпеш точно в този вкус. Пия 2 дози, 100 грама кофеин сутрин, влияе ми много добре. Мисля, че цяло тази тонизираща напитка сутрин вместо кафе е много добър избор. Общо взето това, което сега ще направя, да си оправя леглото, което беше много меко. Много меко и много удобно за спане. Отида да си намеря нещо за ядене и общо взето имам 1.5 часа да се оправя за фитнес, защото с Антон сме се разбрали в 10 часа да отидем в фитнеса, който е в шибаната сграда. Имаме фитнес. 22 етажа по-надолу от мен. Имаме и спа, имаме сауна, има басейн. А на 52-я етаж има Sky Lounge, който ще видим тези дни, може би днес, може би не днес, не знам, нямам идея. Това е яко, че в банята имам цял плот на мивката, къде да си оставя статива, без да се чуда къде да отида, защото банята е огромна. Но общо взето,
Банята също е много готина, смисля, че имаме Деян, Погащи, имаме туалетна, която е огромна, като кресло е, душ и... Да, са, не е нещо вау, но е доста просторно за баня, са доста е просторно. Цял съм доста доволен от апартамента. Има два контакта тук в ляво, които са обезопасени, което означава, че винаги ще са ми заредени четката за зъби и машинката. Искам по принцип, искам да си оправя брадата. Обаче събирам брада да отида на браснар в Банкок, смятам, че бъде много готино. Това, което мога да направя с лицето си, е да си избея зъбите с Glossmouth. Glossmouth пуда за избелване на зъби, както знаете, напълно безвредно, ако се използва правилно 3 пъти в седмицата. Използвам го 3 години и половина. Единственият сайд ефект е, че усмихвам повече Glossmouth пуда за избелване на зъби. И тъй като последния път, като рекламира Glossmouth, имах коментар да я не как да използвам Glossmouth. Аз лично използвам Glossmouth само единствено сутрин и то с текста събуди. Идеята е, взимате бамбуковата четка на Glossmouth. Може и с нормална четка зъби, обаче бамбуковата им четка е с много меки връхчета и струва 2 лева или нещо. Но тяхната бамбукова четка е с меки връхчета и прави чистенето по-ефективно и по-приятно за зъбите. Слагате вода, директно слагате в пудрата и миете за една минута. И след като измиете нещата за една минута, снимите зъбите с нормалната ви четка за зъби и нормална паста за зъби и после просто се наслаждавате на ефектът от Glossmouth. Ето, вижте. Виждате, измих се с Glossmouth, измих се след това с моята паста зъби и ефекта е веднага. Линк за Glossmouth ще намерите долу в описанието. Нямам промокод за отстъпка, имам само линк, но ако желаете подпомогнете за вашата усмивка и за канала, може да използвате линка и си вземете Glossmouth, така лежит помагате на канала доста. Ще са толкова бързи самите асансьори, че ако скоча ще полета. Имам заглъхване на ушичките. Само бите, бързо ги даваме етажите, брат. Смисъл, няма 6-5. От 27-я етаж до нулевия, real fast. Добре, сега като сме с подник е 10 пъти по-приятно, но тази сутрин дори не е толкова топло и влажно. Смисъл, че топло е, много хубаво времето, ама не се е умира от джеми, което е много добре. Аз съм пак по-нацог де, не съм покъсил панталонките, тъй като не съм си взел. Взел съм си само за фитнеска си панталонки, тъй като в TikTok и в Reddit пише, че късите панталонки не са много добре за мъже. Но има мъже, които си носят къси панталонки. Не са много, но го има. Но не искам да дизреспектвам никой. Да. Този кръстов от iStart by Love от новата колекция е един от любимите ми аксесуари и новите пръстени са 10 от 10. Ако сте ги чекнете, iStart са една от най-хубавите марки за жудо от ръждаема стомана. Доставя до един ден с цяла България и може да спитате 10% с промокод 1.10. А аз всяко това, което ще направя е да си намеря храна много рязко и много бързо, защото мирам от глад. Готино, защото като се разхождаш, ако направиш малко очен контакт с който иде, веднага ти кимат и те поздравяват. Много са мили хората, още вчера с Антон го забелязахме. Аз сега хода към една уличка, където е малко по-оживена, да взема нещо за ядене, да напазарувам нещо за вкъщи. Тъй като вчера си взех само някакви главни работи, взех си вода, тъй като не ми се мъкне днес. Взех си неща за банята, смисъл, душ, гел и всякакви такива нови шампуани, гъба и всичко, което ми трябва за банята. Но не съм си взимал храна, взех си само едно мляко, беше последното в магазина. И не съм взимал нищо за ядене, тъй като мислих, че този експириенс да го направим заедно, за да ви покажа колко интересни неща продават в магазините, това е лошо. Впрочем, 7-Eleven няма никакви супермаркети. Та, искам да видите колко това са стандартните напитки, но колко много различни неща има, които ги няма в България и цяло в Европа. Пробвахме протеиновите неща, са много вкусни, дори сега пак ще взема протеинова напитка, защото тези протеинови напитки са много добри. Пак имам 3 кг протеин, но мисля да взема нещо за ядене отвънка, нямам търпение да взема някакъв фастфуд от навън. Намерих това, май е магазин за хранителни добавки, обаче май е прекалено рано и не работи, но от тук ще си взема шейкър, ако евентуално работи малко по-късно. Странно да се разходиш и около тебе просто да има толкова огромни сгради, смисъл. Едно е някакво чувство, което изпитваш и не е също като в другите градове. Това е огромно, в смисъл. Правиш така и те просто са огромни и са навсякъде. Аз вече умирам от глад. Джинзи изкуство,
интересно. Картини. Постоянно, където се обърнеш, има странни магазини с всякакъв вид. Виджаджи, мода, фото се седите, има го на всяка една пряка. Просто да се разходиш е интересно. Защо един таксиметров шофьор, бай, ме спря да се промотира, нали, за таксиметровите услуги. И един мъж от Австралия, там е пред мене в момента, заговорика и откъде си, аз викам от България, аз съм от Австралия, от 4 дни съм тук, но съм идвал 10 пъти и не мога да спра да се връщам, прекалено е хубаво, прекалено е готино. И хората тук просто те поздравяват, говорят с тебе напълно на рандом, е така, small talks, уоу, стигнах до някакво много яко място. Насякъде има много интересни сгради и просто искам да разбера всичко какво е. Там пише терминал 21. Не ми изглежда като нещо, което има... Може би е магазин да има терминал 21. Не ми излязало е... Before the tuk-tuk drivers, yeah? Much cheaper in a taxi. Oh, really? Yeah. Is cheaper in a normal taxi? Yes, just get a taxi. Okay, thank you for the advice. Yeah. Thank you so much. Ето както ви казах, той просто се върна. I'm sorry, I'm recording a YouTube video. I'm doing YouTube. Oh, yeah. So this is why I'm holding the phone and recording, yeah. But, Ето той просто се върна да ми даде съвет как да не си загубя парите. Много са добри хората, не мога да повярвам. Добро място за ядене. Хутърс. Това 100% дете е било хукърс за ядене. О, вау. Казах в един магазин и то просто има котки с каишки. Здравейте. Здравейте, малките котенца. Здравейте. Те просто не ми обръщат внимание. Явно са свикнали с милване. Намерих абсолютно нищо за ядене навън, което да е като за закуска. Затова реших да си взема от 7 лева някакви неща за закуска. Да тренирам и после с Антон, като се разходим за обяд по-скоро, да хапнем нещо от стрит фуд маркета, тъй като вчера бяхме, ама не можах да снимам. Протеина, който си взех, взимам си един сандвич, който е 220 калории и тук продават триъгълните сандвичи без корички, брат! Без корички! Това е с риба тон, сега ще го пробвам и директно тим да тренираме, защото с Антон не се разбрали за 10 с ай 10 да ставим един тейст тест на този сандвич с риба тон. Боже, колко е свеж. Не мога да повярвам. Спънах се. Не гледам къде хода. Това е най-вкусният триъгълен сандвич. Защо е лют? Тук всичко, което ядеш е люто, човек. Закривам се. Но сандвичът е много добър. Не е най-добрия по макроси, но с това разполагаме. Реших, че искам се разхождам повече, колкото търсих храна. Разхождал съм се 67 минути. Много яко. Този знаеш, трябва да си спия при воркаута в шише. Нямам идея как ще забия цитрулина, креатина и тейстъпа в това ще. Аз съм си забрал беталонина в София, но Антон има. Сега ще го помоля да ми разтвори малко и дължо и спия. Отново в 7-ни клас, така както пия при workout, защото тогава започнах да тренирам за първи път в фитнес и още нямах шейкър и се опитвам да си набивам всички неща в шишето, брат. Защото нямах шейкър и после осъзнах, че шейкърите труд по 15 да ви се взехам преди това. Искам само да ви кажа, че до края на септември все още може да се възползвате от оферта на Betano. Когато вие може да спечелите не 1200, а 1500 лева първоначален депозит или до 150 врътки. От 15 септември има нова оферта, така че вече може да се възползвате. Ако не сте се възползвали до сега и миналата оферта, ако сте изтървали, сега може да се възползвате от новата. Линк за регистрация долу в описанието. Влязох където ни е фитнеса и спато. Искам да ви кажа, че лобито за фитнеса изглежда по-фенси от всяка една сграда, в която съм влизал някога. Самият ни хотел, сега е сграда, небостъргач, Airbnb, whatever. За какво става дума? Това ни е лобито към фитнеса. Фитнесът е в ляво. Тук имаме... дори не знам къде започна. Има детски кът и ръвчета. Много готина обстановка и навънка има къде се разхождаш явно. Има и спа. Видиме, това е swimming pool. Окей. Йо, брат. Фак е, брат.
нещо не мога да се намери, ама искам да ви покажа, че има multi-purpose room, в която можеш да дойдеш да седеш и просто да правиш работна среща. Тук виждаме още един прозорец, който показва към двора на Небостъргача и просто е толкова красиво на сега. Много нещо на този фитнес на тоя. Няма музика. Жан. Не, това е най-хубавото, защото нямате копирайтът за каквото и да е съдържание, мога да си говорим нормално без да... В този смисъл. Тук имаме гърди и бицепс. Аз имам гърди и бицепс. Ти какво имаш днеска? И бицепс. Гърдите? Заедно ще правим гърди? Let's go! Те хора, че аз не снимам чак толкова много фитнес, ще направя някои кадъра само от някои упражнения, но Антон снимам повече фитнес в TikTok и в неговия YouTube, така че ако не сте се абонирали за гони 20K, абонирайте се на Антон. Тук сме 60 дни и почва да е много силно. Се наложи да правя дипс на такова и често казано е по-удобно, отколкото излезеш, защото си го толкова колкото ти е удобно на тебе и често казвам дори е много добре. Нямаме лежанка в фитнеса, смисъл имаме лостове, но нямаме място за лежанка, затова трябва да правя лежанка на смит машината. Не бях правил смит машина супер много време и нещо, което бях забрал, колко стабилно така да се чувстваш и някак си използваш си повече гърдите, а не раменете и трицепсите, защото е стабилно. Да, това ми е петата серия, 70 кг, 10 повторения. Още не съм сигурен колко трябва да е за стена, брат. Малко е добил. Окей, пета серия. Издълг. Силен човек. Беше първата тренировка в Тайланд, тук. Pump is nasty. Pump is nasty, вате. Много силно. Дали от огледалото, ама... The fuck is this? Пълнати для рамене, брат. Спадната да излизава и си. И светлината е хубава тук, байдове. Светлината е много хубава, брат. Имат много интересна представа за чашки за еднократна употреба. Буквално не можеш да го използваш повече от веднъж, след като изпиеш. Просто пиеш, трябва го... Може да го поставиш много, брат, по-рано, но така веднъж се намърси. Тук. Да. А тук водата не се ебава, че е кулинг. Чили колд, брат, дори сложа малко топла вода да балансира. Видно се е толкова горещо. Оу. Барби, ние сме в рейни сезон. Да, доста, доста. Погледи сега навън към дясно. Още има облаци. Да, еми, бате, облаци, хардли гона. Мисъл, добре, окей. Okay. I don't know. Мисъл, облаци, ама не е облаци, облаци. Ама е готвим. Говорихме, че не е чак толкова зле и почна да върви мега, да духа мега силно. Искам да видите облаците е там. Да, тегаво. С Антон сме преценили, преди да излеземе, все пак имаме да вършим някаква работа. Да отираме горе в Sky Lounge да го видим и оттам да работим, защото би трябвало всеки апартамент да си има собствено място за работа, бюро и нещо такова. Оставам Антон, отивам да си купувам храна за ярене, тъй като съзнах, че все още не съм си напазарувал. Той без това е мокър. А? Трябва да мера място, къде си взема шейкът. Остай това. Ами? Супер макът, който не се има да. Що? Сигурно ще бъде по-ефтин. Защото че е по-ефтин, ще има повече работи. Да, защото ние само 7-11 виждаме. Да, така е. Да, така е. Еми ще намерим, брат. Може би не точно днес, но ще намерим. Да. Да. Втори монитор, брат. Много съм ме рекли да пак отираме. А? Един. Първият монитор ми е на лаптопа, вторият е екстернал. Да, и мисля да отиваме до Central World пак за монитор. Днеска? Ей, лека да е, брат. 15 минути пеша. Да. Там може да има и супермак. Ние не сме разгледали хубаво. Това е на 7 етажа, брат. 7 етажа, мол, by the way. Това би трябвало да е... Всъщност не съм сигурен дали това е говеждо или свинско. Ме изглежда добре и струва 150 бах, което е горе-долу 5 евро на пържо. Не съм сигурен. Ми изглежда вкусно зекси и малко масло. И с Антон ще капнем и навън, просто хубаво все пак да си направим нещо хубаво за яране след тренировка. После ще ядем това, което Банкок си ми предложи така или иначе. Вчера ядохме много як, много як калмари навънка. Обаче беше много късно, не можах да снимам и оставих Антон да снима. Пък аз днес започнах снимането. Видите колко много избор на нудълс има. Супер много избор на нудълс. Вау. Съзнах, че трябва много рядко да си намеря кантар. И защото трябва да си седа калориите. Ходиш в Барселона, се отпуснах и не си следях калориите, ама тук няма. Ми се скара, че исках сам да си вадя продуктите от кошницата и тя ми взе кошницата, защото те правят абсолютно всичко за теб. Се скарат, защото правиш нещата, които са нормални в България. Но не мога да се справя с този котлон. В нас също са електрически такива, но просто фото и да правя,
това не се пуска и от едно става на 0, после директно е 5, няма 6, 6 е през едно 8, после от 8 става на 7. Каквото и да правя, не се пуска и не се затопля, но поне си затоплям вода да си направя тези нудълс, които ще бъдат мой въглехидрат заедно с месото, което съм си взел, което не мога да си направя. Чакам хазяина да ми каже как за Бога да се справя. Сканирах нудалите, може би не бяха най-доброто решение за хапване. Има 250 калории в едно такова, но има само 6 грама протеин, има 11 грама, има 11 грама мазнини и 25 грама въглехидрати, което е супер много. Но като някаква храна, докато ядеш пържоли, е файн. Само да разбера как се пуска това, брат, котлона. Говорил хазяина, 100% ще говори по някое време. Антони има същия котлон и при него работи. При мен просто стои мига. Не съм ретард, значи. Не се оправим едно и също нещо. Но просто ще изчакам малко и ще си хапна нудълса, който мирише много добре. Сега ще направим тест реакция на нудълс. И тук, защото си ядат много с клечки, много обичам да имам и аз клечки, просто ще си взема клечки, ще хапна и аз клечки, да я уважа традицията. Мених тигана на този тиган и започна да работи, защото явно това е индукционен котлон и ако не усети, че горе няма нищо, ще няма да работи. И веднага започна да е топ. Малко ще е шумно, защото готвя точно където ми стои телефона, малко по-он там е кухнята, защото аз съм в момента в кухнята. Но искам да пробвам тези нудълс, които са вряли, но миришат много вкусно. Само се надявам да не съм много люд, защото мирише на люто. Да, бяр, люто е. Доста люто, но е много добро, вкусно, люто, но вкусно. Мата, която съм си избрал, явно е свинска, защото и тя е супер мазнина, повече мазнини от протеин, но мирише много вкусно, няма търпение да хапна, защото умирам от глад, брат. Де, кухи Русел. Вече са минали 6 минути от тази страна, да я обърнем. Трябва да си взема сол, пипер, някакви подправки, защото нямам никакви. Това не ми се случва да ям пържол без да бъда вкусена с сол и пипер. И не е зле. Месото обаче, тъй като аз съм свикнал да ям, нали, само месари си взимам в София месо, защото хем помагам на малките български бизнеси, хем, нали, не че им помагам лично, но просто предпочитам да ги подкрепям. Хем е по-вкусно. Тук месото, защото все пак беше пакетирано от супермаркет и то за 7-11 нестински за храна. Месото има вкус на плоско. Вчера ядох най-вкусните калмари, които някога съм ял от улицата. Беше толкова добро. Беше 1 евро. Цял калмар, бейби калмар в ресторант струва 40 лева. Тук беше 2 лева. 1 евро. Морската храна в Тайланд е супер, супер ефтина. Сега каква е хабата? Взимаме дънки от новата колекция на Алист. Фрейзър, обуваме ги, тъй като да си скъси панталонки не е толкова прието в Банкок. Независимо, че има хора, които носят къси панталонки, хората, които носят къси панталонки, са главно хора, които работят неща. Защото не съм видял някой да носи къси панталонки и да изглежда, нали, по-формален, така че ще следваме това, което е забранено или не. Слагаме дънките от новото колекция на Алистър Фрейзър, които са уникални, by the way. Много скетва на тия дънки. Хем са леко разкъсани, хем имат много интересен принт. Яде ли кое е някакво на тия дънки? Изцяло се правят на ръка. Това не е плат, който е, нали, някакъв патърн. Всеки един човек, който има такива дънки, те изглеждат по отделен начин, също, че никой няма еднакви дънки, защото това цялото се прави на ръка. Е много яко. Слагаме дънките на Алистър Фрейзър. Стягаме ги с коланче за 20 лева, защото явно нямаме пари за по-хубав колан. Но не ни трябва. Обличаме една риза и автоматично ставаме топ D. Не топ G, а топ D. Легенда. Легенда топ D. Някой в TikTok ми каза топ D. Вместо топ G. И бях на дем, това звучи много яко. Та-да, особено с тази риска. Тия дънки изглеждат много добре. Тази риза е много готина. Много интересна, взех я от Турция. И не запарва, пък е по тялото. И в нея изглеждаме екстра гу. В смисъл, че в тази риза изглежда много здраво. Слагаме от новата колекция пръсти на Алистър Фрейзър и ланеца. Този ми е буквално любимият. Това ми е новия любим ланец. Или то по-скоро това е гердан, не е точно ланец. Това ми е новия любим гердан. Това е много бълки, брат. Изглежда много яко. Та, това ланче, заедно с новите пръстини от Айстаут, с Алистър Фрейзър дънките. И имаме легендарен аутфит, брат. Имаме легендарен аутфит. Пръстини, риза, дънки и свиния, брат. Тиме да покоряваме Банкок. Но първо трябва да поработим малко при покоряване Банкок. Тъкмо ще спестиме една от най-големите жеги от 2 до 5.
В момента е 32 градуса. Сега се оплаках на Антон, че нямам енергия, защото може би не съм се наспал, което е част от причината, но и също, че току-що осъзнах, че е почти 3 часа и съм изял само 1000 калории. По това време вече трябва да съм изял около 1500-2000 и може би това е една от големите причини. Може би. Да, може би. Може би да съм изморен. Така че това хапна нещо много рязко. Тук сме в издира на нещо протеиново, което не е за пиене, защото няма. Брат, има... Това са дъвки бомбони. Да, виждам. Просто е интересно. Всичко изглежда толкова... Те я знам. Яко. Намерих някакъв бургер, който има 20 грама протеин, 10 грама мазнини, 20 грама въглехидрати. И струваше 1 евро, брат. И сега тук на място ти топлят и го правят много вкусно. И заедно с протеиновия шейк, 400 калории за 3 евро бургер и протеиново напитка. Найс. В момента ти имаме 52-ри етаж, което е двойно повече от тъга живея аз, за да отидем на нашият shared sky lounge. Да, влогър spotted. Ти какво ще ми пецакваш влогър? А, на тебе ли? Добре, това е next level гледка човек, sky lounge. Вау. От тук мисля да си пускам дрона. Окей, брат. Окей, това е много яко. Това е много яко. Ние просто му седем с лаптопите тук, брат. Пиши, че е забрало да се яде. Има цяла кухня. Но eating and drinking alcohol. Споко. Брат, о, о, не смееш. Смееш много ясно. Това колко е голямо, бе, брат! А, искам да видиш, че ще не... Това е прекалено хюрс, смисъл. Това мляко, което вчера си взех, някак си има 0% масленост. 0! Това е това за бога. Това трябва да е някакво много странно, изкуствено мляко, брат. Окей, тейст тест на млякото. Определено. Е като напълно нормално мляко. И е много добро. И е 830 грама. Един литр. Или 830 мл. Един и същи знак, който има на самите на нудлите, които бях ял сутринта. 60 грама бях. Те тук пише 830 грама. Може би един литър е 830 грама от тази консистенция. Нямам идея. Нещо, което супер странно тук, що разбрах е, че 11 грама въглехидрат има в това. 11 грама от тях са захари. Което е супер... Как така? Окей. Okay. Сега, за да го направя още по-добро, ще сложа от протеина на Proof Nutrition с cookies and cream. Все още не съм пробвал този протеин. И предполагам, че с мляко ще е много добре. Сложа една доза от това тук. Имам половин останал контейнер от това. Контейнер го нарекох, защото е бутилка, ама го наричат контейнер в MyFitnessPal. Така че, нека ви имаме taste test. Cookies and cream протеин с това да вкарам този протеин в... Тази кутия с такъв дозатор беше по-голяма играчка, отколкото очаквах. Затова, ако желаете да подкрепите мен и канала, може да вземете протеини и хранителни добавки от Proof Nutrition, препоръчвам с две ръце. Ама мястото му е тук, за да бъде красиво. Сега, за да видим как се е получил, специално ще си го сложа в чашка. Ооо, тази консистенция изглежда вкусна. Yes! Нека направим тест на този протеин. Това е любимото ми нещо. Край. Гугълнах дали има прекалено много захар. Това си били нормалните количества захар за такива милилитри. Явно просто не съм направил, не съм обърнал внимание. Но този протеин, cookies and cream, автоматично тук ще стана вторият ми любим. На първо място е стробери, на второ място е cookies and cream, на трето място е с шоколад. Тъй като просто през годините съм пил прекалено много неща с шоколад, а и cookies and cream просто е много вкусно. Тук се стъмва в 7 часа. Стъмва се в 6 и в 7 часа вече излезе все 1:12 вечерта в София, докато Антон си обработи нещата и се изсере и стана тъмно. Такова е. Значи мога да направим, да имаме такава, като такава приказка поговорка. Това? Стана тъмно, докато се изсереш. Беш навънка без да си вземеш вода, би било убийствено, човек. Затова е една водичка. Водичка. Къде е водата? Не виждам вода. Имаш ли вода? Да. Ето. Ето. Ходиме към
терминал 21, което е един от по-големите молове, тъй като и двамата имаме нужда много рязко, no thank you, да си намериме магазин за храна, който не е супермаркет 7-11 и да си напозоруваме някакви неща за вкъщи. Не можа да снимам, но така изглежда нощния живот в Банкок. Много интересно, тъй като всяка улица е супер различна, има магазини, има фризьорски салони, има абсолютно всичко навсякъде. И навсякъде има масажи, което е много хубаво. Трябва да се повозим на тук-тук, by the way. Някой ден. Бат, аз още бих се пуснал сега. Много thank you. Не ще промотират нещо. Много е готино. Ще кажеш, че сме ние тук, говорим за... Буквално, точно така е, брат, точно така. Продават прясни плодове и бих си взел малко плодове. Това е диня без семки. Братле, Топи чага си избира плодове от 20 минути и не мога да си поръча, разбираш. Ами пуни. Камон. Ами я така. Може ли снимаш? Фистива, окей. 50 бат за диня. Без. Окей, thank you. Имат по-опване. Забравям думата от време на време, почвам да сточкат идиоти. Това ти мисля, че е по-леко за тях, кой пише. Ще те убия. Значи, винаги спира камерата, когато той прецени, аз продължавам да говоря. Знаеш колко път се случва, направо ще го пребия. Това е диня без... Аз единствено ми проблем с динята, не аз нямам проблеми с динята, като цяло много обичам диня. Но ако можеш постоянно да няма семки, има семки. Просто е наредена да кажа, че излезе следва, няма семки, брат. Джабейтед! Динята има личен вкус. Просто е. Тук като цял в Барселона, плодовете бяха много по-вкусни от тези в България и тук плодовете са много вкусни, брат. Все едно са динати saturation на вкуса на светлостта. Много е добро, брат. Просто да обикаляш е такава атмосфера. Ей, и ще отида натам. Е така, да видим какво е. Ние прилизихме направо за мола. Ама на тук изглежда готино. Айде да видим колко е готино. Окей. Навсякъде се личи как има по-възрастни хора и около тях Thai Bar Girls. Така се наричат жените, които стоят около богатите, за да им смучат пари. Това учетох в Рей, защото прият дойде тук, разбира се, да се позаинтересувах малко за как стоят нещата, как да се пазим, как да не попаднем на кофти хора, тъна. И още сега, защото ние живеем много близо до Nana District, което е най-големият червен ред дистрикт в Банкок и е много интересно. Просто личи как по-възрастните хора винаги явно са в капана на младите. Или по-скоро, може да не са в капана. Те може точно заради това са дошли. По всяка вариант, може би да. Буквално. Да. Но е много интересно, това е много интересна култура. Ще доста оживено, вече не е толкова оживено, просто ще заобиколим и ще отираме към мола. Надявам се да работи, а би трябвало да работи. Време започна да вали доста силно и търсиме място, къде да седеме, така че хем да е приятно, хем да стане, да може да хапнеме нещо и там има храна в някакво заведение. Кой си мокър въртле за 2 минути, развиеш ли? Ти някакъв мол. Това ти казах. Аз мисля, че говориш за онова. Не. Винаги мога минем от тук, отдолу и ще видим, и ще отидеме. Аз още не съм гладен, Деян, за това. Ти гладен ли си? Брат, ще видя някаква хубава храна и да. Ще угладя. Няма река мула. Ух, за малко да ни хване дъжда. За малко. Тук влязохме, не е мол, каза се, че на втория етаж има храна, първият етаж има храна, а на третия етаж има релакс център. Обаче, сега отиваме към релакс центъра, видим дали... Просто да разгледаме за какво става дума. Човек, той iPhone обаче си има толкова тъмно, че не е истина. Има тъмно, аз съм бил на много нисък brightness и съм си мислил, че е тъмно. Масаж. 45 минути масаж на краката за 450 бати, което е 11 евро за масаж, 45 минути на краката. Аз съм sold. Аз съм forehand тай масаж. Чекай, какво? 4 ръце. Аз ще се пусна. И ще тръгва, може да спре, вали? Ти? 45 минути. Бат е топ. Приемат walk-ins, фули букнати са, трябва да се обадиш по телефона един ден предварително, защото явно това място е по-известно или нещо от сорта. Аз сметка просто ще ядем. Сега ще видим дали ще ядем бургери или нудели, или тук има... това е много добре. Супер ефтино, брат, 65 бати, това е 2 евро. Някакви порции, брат.
купиш еда. Тук ще хапнем и ще видим как са нещата. Английски отново и трябваше да превеждам с Google Translate, но пък се получава много готино. Всички са толкова мили и любезни и търпеливи. От изсипва се колкото се може повече дъжд за възможно най-малко време. Буквално. Hello, I would like one of these. Spicy. Yes, spicy. And shrimps. Yes, and... noodles with chicken or only pork? Chicken? Okay. Noodle chicken? Няма да стане така. Okay, don't worry. This? This and this, yes? And this is it. Yes? One. Yes. Okay. От вода и си взех две неща за яване, които нямам идея дали ще са много или малко. Тъй като не искам да прекалявам прекалено много, искам да пробвам различни неща, но ако поръчам повече, може да стане по-зле. Така че по-добре да поръчам две неща и да си взема допълнително, колкото поръчам прекалено много да преям и после пак да ям, защото знам, че ще ям. Томач. Дават ни чашки с много лед. Много лед. Съм убеден, че казах да са с шримп, а не с порк, но няма значение. Това двете са мои. Това... се излива. Няма вкус на нищо. О, има вкус на вкусно. Предполагам. Нямам идея. Дали вътре ме гледа човека и си чуи какво прави вътре си? Не. Добре, нека пробваме на другото място. Оп. О, ес. Звучи вкусно. А, нека пробваме сега двете неща, които си взех. Те трябва да са с шримп, но съм почти убеден, че това... той е порк. И вътре в тези... Мисля, че беше смесен. Да, значи вътре имам порк, което е много вкусно. И е сладниково. Не знам това. Това е люто. И се личи, че е люто. Това е люто. Вижда се. И се личи. Това е сладниково. Ето. И вътре в него има порк, което е свинско. Има и тези тестени работи, които не им помня имената, но... Вътре те са шримп. Кнедли. Как? Кнедли. Май да. Какво е това? Тези тестени работи. О, вау. Вижда по-лошо. Брат, вътре има цял шримп. Вътре в това нещо. Йо. Брат. Това е толкова добро. Ако се олея, още веднъж ще подея. Антон си е взел. Това е свинско. Тук има само свинско реално. И съм го пробвам. Той каза, че това е доста хард и е actually crunchy. Опа. Обърно е crunchy. Crunchy. Воу. А ти другото не си го пробвал? Не. Да, пратим една снимка на Дими, бе. Пращаме снимка на Дими. Let's go. И ако си пробвам crunchy-то. Еми, бате, шерваме. Това е много вкусно. А, и сега трябваш да похъбиш едно, а? От 6. Еми да. Ще взема много. Тип, ако някой ми каже, че нещо е люто, вярвайте му, защото лютите неща тук са много люти. Антон вчера. Ти имаш ли вода с калмара? Брат, гледайте му влога, Антон Деников в YouTube има го в описанието. Той вчера умря от поднотяване, брат. От калмар. Беше много силно. Знаеш, тук лютото е... Люто. Вали спря да духа, само гърми от време на време, без да се чува. Оти до такава степен, че започнаха да ми се лъзват очите и да ми парат направо космите по устата, беше много добре. Плащаме, отиваме към терминал 21 мол. Сидахме до мола, който нашият хазяин ни препоръча да отидем да си напазаруваме неща за технология, храна, има ресторант, има абсолютно всичко, което имаме нужда. 8 етажа е мак и честно казано, нямам търпение да видя какво ще ни предложи този мол отвътре. Това е базовият етаж. Има толкова много неща тук, честно. Добре. Моля ли бе, Лудя? Буквално в мола има street food counter, брат. О, край. Донатс.
Yes. Аз май виждам къде ще ни е втората вечера. Е, това ще ни е втората вечера тук, брат. Big Drip. Ама веднага да ядеме, ще се разгледаме мола нагоре и евентуално... Ще изхарчим някакви пари. Аз си търся няколко неща, направил съм си списък, който вече не си спомням, само знам, че си търся втори монитор, но евентуално да е по-мъничък втори монитор, търся си... Еми да е средно малко. So, има такива специални монитори, които се залепват за екрана или са такива като iPad, ама само монитор, брат. Са специални за MacBook, много добри. Някаква тайландска марка му изглежда доста готино, ако ме питаш ме. Йо, това изглежда много готино. Сега да видя какви пари струва това. Някакъв low-key скъп бранд това, защото са нещо 50 евро е горнището. Не че е много скъпо, ама не бих си го взел. 1200 евро, това е 30 евро. Не, 40 евро. 70 лева. Да. Да, ама все пак и... Мол, смисля, че трябва да го кипваме и май тук идват много туристи. Я че ела. Ела, шоу. Бате, доста добре държи тук. Чай, дори ти дам възможност да ме аут-енгълнеш, защото си по-напред. Не само на нулевия етаж, има и тук има. Това е нулевия етаж. Да. Чай малко, ние слязохме до... Не? Ние сме били на ниско просто. Явно има още един вход по-отнагора. Виждахме на ескалатор. Ескалатор, който отива към ниво 3 и скипва два етажа. Което е супер бърго, защото... Значи просто имаш... Има директни си ескалатори, брат. Представиш колко огромен момент, че трябва да имаш и директни ескалатори, за да скипваш. Иден си уж има задръстване. Че има всякакви джаджи магазинчета. Готино. Всякакви има магазинчета. За какво ли не? Ах, House of Stamps. Готино. Йо, супер герой на тай. Това е... Човек има супер интересни... От всичко има, брат. О, о, фенките на Тинко, братле. Тук биха умряли. На Тинко. Ето и да се обърнем, има храна. Много храна. И тук има и сладка храна, което е човек. Това е твърде много храна. Това е твърде много храна. Магазин за технология, finally. И има толкова интересни неща, брат, виж кога дурите. И това са супер ефтини, смисъл, не са супер ефтини, но някакво 35 евро. Това е за много. Брат. Край. Искам да си взега, защото искам да намеря по-голям магазин за техника, тъй като има само хубави неща, са много хубави неща. Мен не ми трябва точно това, което търся. Не може да намеря това, което точно търся. Но знам, че има мол само за IT. Нарича се IT мол. Къде е? На 3-4 етажа само IT. Къде е? Не знам, бе, брат. Гледах в Reddit, просто има нали, неща. Че е някакъв супер хелън, има всичко. Много е готино. Фигурки. Това е някакви много добри цени човек. Са фигурките. Много яко. Почна моето колекциониране на фигурки с фигурка от тук. Фарат в момента има толкова много фигурки, но нещо не ме кефят артовете на повечето и затова може би ще разгледам някъде другаде, но искам да започна да колекционирам някакви работи, защото един ден като си направя офис, искам да бъде мега яко. Аз PlayStation Classic мисля да си го взема тези дни, но не днес, защото струва 5000 бати, има 20 игри. Това е на PlayStation моде, където го ремейкнаха и струва само 137 евро, 5000 бати. Брат! Край! Фак ми! Век, тук насякъде има някакви мега... Това са Yu-Gi-Oh карти! И то са... А, това са грейднати! Брат, това са грейднати Yu-Gi-Oh карти! Ти карти, брат! Ти, което Логан Пол откова, PSA и нещата! Уоу! Йо! Това вече са хубави фигурки, брат! Повече Dragon Balls не ми е най-любимото нещо на света, но това са много хубави фигурки. Това вече е яка фигурка на Наруто, братле. Йо, о, е, това е, брат. Омага, от Шаман Кинг, брат. Йо, Ямина Марк. Магазин, който продават много яки дрехи, сега ще ги пробвам, защото това са по 20 евро. Значи, едно е 380, 2700 бат, сега ще го пробвам. Изглеждат много яко. Бре, кемера гайда, ме снима как пробвам някакви работи. Аз ще пробвам. Аз питах да снимам. Това изглежда много яко, брат. И 2700. Да, са това е 20 евро едно. 10 евро едно. Смисъл, найс. Actually, with this. Sorry. I thought it's a shirt. Само се. Тук е малко awkward момент. Мен се събличам по дефолт, защото мислих, че е риза. Това за вкъщи е уникално и заплаши за такива работи. Антоне, какво мислиш? 10 от 10. О, той и на гърба има много готин дизайн. Това е на гърба. Еми, брат, погледни го на огледалото, не знам, не мога ти го опиша.
Идеш като на Итачи от Чипзел, на Шарингани прилича малко. This I'm going to get. And... I'll try this one too. Брат. Found count. Аз хол гост това, брат, отгоре. Повече, това е върху, като второ якен си изрежда много яко. Fuck yeah, брат. Взимам. This and this too. Те са различни надписи, бе, брат. Да, различни надписи, различен дизайн има, отзад. Един за 220 и един за 400. Два за 400. Два за 400. Тези нещо на кеф толкова. Аз... Материята, брат. Това материя е това? Няма да я напиш. Шортите са на яки. Да, човек. Каква назовена котка има. Значи прекарваме много време тук. Този клип не трябваше да бъде с такова задържание. Ще направя отделен клип как с Антон отиваме заедно на шопинг да разгледаме малко повече, тъй като едва сме разгледали само 5% от влога. Така че ще се върнем тук от пак скоро. Купа едни бански, защото нямам и това е. Най-фенси изглеждащата публична туалетна, в която съм бил. Точно дойдох до туалет и просто... Знам, че да снимаш туалетна е странно, ама брат, the fuck. Генди, супер много време ще отнеме да обучим цели мол. Затворих храната, дори не мога да си хапнем нещо преди да тръгнем. Казвам ви чао с този влог. Утре, както знаете, 9:00 българско време. Отново всеки ден влогове от Тайланд, Банкок с Антон. Още 59 дни, 58 дни, нещо такова. Аз съм легенда, вие сте Шивана легенда. Цялото легендарно комьюнити е тук. Абонирайте за канала, гореме 150к. Харесайте клипа, коментирайте какво ви хареса най-много от днешния ден в Банкок. И ще се видим утре и не забравяйте да се абонирате за Антон.